Оригинално това е всъщност хълма Мория. Той е бил така. Той е бил така. Оригинално това е всъщност мястото, на което Бог е казал на Аврам: ще сключа с тебе завет от името на цялото човечество. Ти ще бъдеш приемника на този завет. Отиди на хълма Мория. Това е хълма Мория. 2000 години преди Христос. Разбира се, тогава той е бил така като пирамида. Сега в момента е така. Едно време е бил така, а сега е така. Значи, това, което прави Соломон приблизително 1000 години преди Христос, той загражда целият този плац, на който след малко ще отидем, ако ни пуснат. Загражда го с тая стена и я запълва с баластра и с разни арки вътре. И тая планина, която е всъщност точно под Златното кубе, което е джамията на скалата, това е всъщност върха на хълма Мория. Но в момента ние ще го видим като една огромна рампа, която е плоска, нали, запълнена с баластра от тая стена. Това е всъщност и граница на палестинската и еврейската част. Нали. Тук сме от западната страна, значи от източната страна на храма вече започва, т.е. от тази страна, тя е границата, започва вече палестинското гето и трябва да ви кажа, че това е съвсем различна култура. Значи, едното е върха на западната цивилизация, цвета на западната цивилизация, другото си е една злобна, да не казвам думата, но то си е просто съвсем друг менталитет. Всичкото е абсолютно друго от другата страна на тази стена. Там някъде има една като пещера, в нея има всъщност 24/7 синагога, която се вярва, че е най-близкото място до оригиналното местоположение на храма. Тук след малко, сега в момента не се вижда, но обикновено евреите идват и правят бар мицва. Това е 12-13 годишни момченца буквално ги женят за Бога и те така стават пълноправни членове на еврейската общност. Тук се заклеват войниците на този площад и изобщо това е всъщност сърцето на еврейската нация. Храмовото служение. И разбира се, някога тук е било и мястото, където Бог е обитавал вътре в храма отвъд тая стена. Okay.